Друг един скандал през седмицата разбута змийското ни гнездо и повиши нивото на съскането в него. Певицата Нора Нова бе злепоставена публично от журналистката Маргарита Михнева, сега Димитрова, в сутрешното предаване на една друга телевизия. Всъщност, хиляди зрители станаха свидетели на позорна махленска свада между съседки. Проблемът е, че съседките не са случайни. Всяка от тях претендира да бъде авторитет в своята професионална област. Получи се обаче пореден колапс именно на авторитетите, а той сам по себе си е опасен симптом за средата, която обитаваме съвместно, в това число и за медийната среда, с етичните норми, които на практика отстоява. Днес на гости ми е певицата Нора Нова, позната на няколко поколения българи и като Ахинора Куманова. Защо се чувства омърсена и болна след скандала, който преживя? Това ще коментираме. Очаква ви и една много сериозна изненада. Но вижте първо визитката. Истинското й име е Ахинора Куманова, но славата я познава като Нора Нова. Първата българка участвала в западноевропейския конкурс Евровизия. Емигрира в Германия през 1960 година, където записва 43 грамофонни плочи, създава множество хитови песни и участва в редица престижни музикални конкурси. След 10 ноември 1989 се завръща в България и е изкушена от модния бизнес. Става един от учредителите на НДСВ през 2001, а днес певицата е замесена в битов скандал. Добър ден, Нора! Добър ден. Добро утро. Добро утро. Какво ви се случи всъщност? Защо се получи тази невероятна патърдия, този ужасен, грозен панаир, в който един журналист ви нарече с какво ли не? Какво ли не ме нарече? Защо нарече ме така? Всичко, което може да се убеди един човек, че съм лъжкиня първо, което аз в живота си не лъжа, нямам нужда. Аз съм така живяла, че не съм имала нужда да лъжа някого. А камо ли професионално, тя пише по вестниците, че аз съм никаква, че аз не съм певица, че нямам трудов стаж и така нататък. Това ли ви обиди най-много? Не. Мене ме обиди най-много, че тя твърди неща, които се отнасят за нея, тя ги прехвърля за мене. Нали? И когато аз подарих моята стара кола, която тя нарича бричка, колата ми не е нова, но е в върви и може да послужи на някого, ако не му харесва на някого, да я фърли. Нали? Но аз видях тези дечица там в този дом и реших, че могат тази изхвърлена кола и сега идва проблема. Чакайте, изхвърлена кола в кавички ли го казвате? Изхвърлена от двора на улицата. Защото аз паркирам на двора, зад нашата къща, зад нашата от кооперация и Маргарита Михнева реши, че този двор не може да бъде повече паркинг, което не, как се казва, не е доказано дали е така или не. Ние сме взели кооперацията адвокат, който се занимава с този въпрос. Но тя изхвърли колата, всичките ни коли навънка и моята. И понеже се усеща, че не се кара тази кола, почнаха да я крадат. Откраднаха халогените лампи, чупиха огледалото, да, и тъй нататък. И аз тогава казах, тази кола трябва да се махне, за да не я мародерстват. Все пак, понеже много ви харесвам, ми кажете, имам въпрос. Можеш ли тази кола да я разкарате без много шум, без показност, без да ставате гост в някакви благотворителни кампании? Защото тя се дигна с паяк и аз тогава реших, че трябва да я подаря на някого, за да престане това търсене на паркинг, тук, там да я слагам. И когато я реших това нещо, видях едно предаване в Нова телевизия за една детска градина, нали, малката къща, и викам, чай на тия хора да им я подаря. И помолих да ми направят връзка с тази. И понеже в телевизиите обичат да правят от нещо малко едно предаване, и те извикаха тези хора в телевизията, и аз бях извикана. И когато тръгнах да я воза към телевизията, се яви госпожа Михнева и почна да ме напада. Само да кажа, че впечатлението от целият този скандал е, че и вас, и вие бяхте въвлечена в някакви изключително
окаляна медийна ужасно. Среда. Защо по някакъв начин го допуснахте? Как стана? Как да го допусна, когато има камера и когато един човек, който не спира да говори? И аз даже по едно време ми се скъсаха нервите, защото бех вече в колата влезла, за да вървиме в телевизията, нали, в студиото. Аз ви се обадих след това и вие плачехте. Плачех как аз имам. Те там ме свестяваха с валериани и с туйно, защото аз на такива обноски не съм свикнала. И когато тя ме нападна на темата, че не сме комшийки, не знам си какво, и аз си казах, аз живея в един апартамент, който съм платила, а знам, че ти живееш в един, който е откраднат. Момент сега. Това сега е. Ще пуснем този момент от това предаването. Е имаме право да цитираме 30 секунди от предаването, моля, в което моля. Участвахте. За да чуем именно тази съкраментална. Аз знам, че в България 99% кооперациите са орел, рак и щука, както се казва. Всекой има различно мнение. Ние нямаме с никого проблем, освен с госпожа Михнева, която е началник на света. Тя командва всичко, тя определя кой ще паркира в двора, кой не, и ни изпъди на всички колите. Маргарита, здравей! Аз ти предлагам да сляза долу пред гаражите, защото след малко идва Столичната община да си обработва градинката. Това е имот на Столична община, така че ще сляза надолу на живо, за да се включа вашето предаване. Изненадвам се, че мен не ме включвате на живо, след като чух такива квалификации от госпожа Нора Нова, която е подбудила цялата кооперация. По принцип сме тук заради това, че госпожа... Какво излезе едно нещо? Направих следните проверки. Кой е дал забрана, кой е наредил забраната да се паркира във вашия вътрешен двор? До сега не успях да открия. Няма такъв. От ДАК, от паркинги и гаражи, никой не е разрешил такова, не е дал такова разрешение, което ме удивлява. Казахте, живееш в откраднат апартамент. Да. Това ме принуди аз да отида в Софийския градски съд. Чудесно. Не ви го казах, отидох в Софийския градски съд и видях делото, да, водено за въпросния апартамент на оборище 22. Къщата на ужасите. Къщата на ужасите. Трябва да кажа в скоба, че за мен е изключително знаково това, че под паметната плоча на Йордан Радичков се разиграват такива страсти. Аз съм причина да се сложи. Вие сте причина да се сложи плочата на Йордан Радичков, за да ни напомня в какво се превръщаме. Да, разбира се. Аз съм много така, близка със семейството. Софийски градски съд. Видях едно дело, което се е водило още преди няколко години от господин Адолф Хубнер, който твърди, че апартаментът на оборище 22 му е принадлежал като част, като актив на фирмата му, създадена в България. Как се казваше фирмата? Не знам. Partnership Consulting и... Аз мисля, че това не е Partnership и Consulting, така. И че всъщност този апартамент му е бил откраднат с фалшифицирани подписи. Това ли имахте предвид, като казвахте ви? Не, аз това съм, което съм имала предвид, съм го чела по вестниците. Между другото, и аз се разробих и отидох да взема. По всички вестници, и аз, понеже чета цял ден вестници, попаднах на това и в моята кутия в пощенската беше пуснато и един документ, една извадка от радио Дарик. Да, аз също намерих това разследване. Representative Partnership and Consulting. Така се е казвала фирмата, основана от господин Хубнер, на която госпожа Михнева, според вестниците, които намерих, е била представител, след което по силата на една процедура е в отсъствието на господин Хубнер апартаментът е станал собственост на госпожа Михнева, а след това собственост на дъщеря и нета. Не знам, аз не съм... Вие не знаете не, това. Не, не съм, аз съм чела само... Да, но вие казвате, да, живееш в откраднат апартамент, защото сте чели вестници. Да, да, да. И аз ги четох. Намерих разследването на госпожа Богдана Лазарова от Дарик Радио. Е, това нещо беше в моята кутия пуснато, във всички кутии на кооперацията беше пуснато. Така... Госпожа Богдана Лазарова от Дарик Радио, която в момента е говорител на виш магистрат и не може да участва
в предаването поради тази причина, но тя също така много добре не я познавам. Е описала през май 2007 година тази удивителна, според мен, история. И вие станахте причина да се занимае с това заради фразата «Откраднат апартамент». Да. Така, както съм чела, и понеже тя ме засегна по всички линии, че съм лъшкиня, че не съм си плащала парното, че не знам си какво. И аз бех възбудена, което е нормално и на вас да се случи това, и вие ще го кажете. И тогава аз извиках много силно, сигурно го има на видеото, стига бе, просто бе, престани да ти шпионираш, подслушване, портиерката ми каза, госпожа Михнева ми каза това, това, че не чула как нека сме говорили. Нека пуснем, нека видим тази част всъщност, нали? Колеги. Вие сте подведени от Нора Нова. Градинката, която преди малко показахте отзад, е публично общинска. Ела на ми... 6 месеца, лично Петър Диков, главният архитект на София, интересува госпожа Михнева. Нора Нова е много екзотична и симпатична моя съседка. Никаква съседка не съм ти. Аз съм си купила апартамента, а ти си го откраднала. Може да ме дадеш под съд. Ето сега, това беше ключовата фраза, която ме накара много сериозно да се заинтересувам от този казус, от този случай. И не за друго, а защото ме занимава, както видяхте и при сюжета с Атака, така да се каже, хармонията между видимостта и това, което се случва отзад. Да, между другото, този въпрос засяга и вас. Да, вие изглеждате толкова светска, толкова елегантна, толкова салонна жена. А какъв ужасяващ конфликт. Да, Люба, вижте какво. Вие сега пуснахте това, което аз вече в моите нерви казах, но аз съм го казала това, понеже съм го узнала преди седма ли година, коя от вестниците, и се шушука винаги, че това жилище има проблеми. И след като тя ме нападна, вие това сега не го дадахте в извадката, след като тя ми каза, че съм лъшкиня, че не съм си платила парното, че се крия от презовка джията, е такива ни работи. Да. И тогава на мене ми се качи адреналина. Платили ли сте си парното? Има ли някакво значение? Не, ама е така, от любопитство. Това е като вица за вие сте лоши към негрите. Какво общо има подаряването на моята кола и паркирането на двора, дали аз си плащам парното или не? Аз съм си платила парното, но защо тя го има значение като... нивото на нашите публични взаимоотношения. Ето това има за мен значение. Кой се прави на морален стожер, кой се прави на артистичен стожер. Между другото, сега ще помоля колегите да напомнят с една готина подборка от снимки, коя все пак сте вие. Защото много хора, може би, не знаят, че вие сте величина в поп-музиката. Вижте, аз съм вече на възраст, дето викам винаги, че сме на повикване, но... На повикване откъде? От най-големия шеф, който ни вика в отвъдното, но няма значение. Важното е, че аз не мога да бъда третирана като лъшкиня, защото не лъжа. Сега ще продължим тази тема, но все пак, нека да напомним коя е Нора Нова. Чрез гласа й. Bist so lieb, wenn du lächelst, Cherie, sag es doch einmal, sag es noch einmal, dass du glücklich bist, Cherie. So habe ich mir die Liebe erträumt, mehr als ich ersehnt, hast du mich verwöhnt, mir die Welt verschönt, Cherie. Ja, in dem kleinen Café auf dem Champs-Élysées habe ich dich gesehen und ich war enchanté. Ja, ich muss es dir gleich gestehen, du bist so lieb. Вие сте западен възпитаник, затова го пуснах, защото животът в България понякога прилича на нещо, което много, много ни отдалечава от... Това няма да се случи никога на
от другата страна на света. Мислите ли? Не мисля, аз съм сигурна. Връщам се към темата прословути имот на улица Оборище, защото вие ме заинтересувате. Сега ще ви кажа, само че внимавайте, пинете малко вода, да не ви шашна. Има ли кардиолог тук? Да ви кажа, не съм се погрижила, но сега съм поканила тук да дойде самия господин Адолф Хубнер. Къде го намерихте? Това беше едно голямо разследване, защото аз първо мислих, че той така дълбоко се е покрил, защото прочетох в същите вестници, че той се е чувствал заплашен, че не е смел да идва в България. Тя ми каза, не идвай в България, ще те убием. Това е от вестник Банкер 2005 година. Адолф Хубнер... Това съм го чела аз. Така. Оттам имам моите... Освен това, знаех, че господин Хубнер е покойник. Да е жив и здрав. И това съм го чела. Тук пише покойният Адолф Хубнер. Намерих господин Хубнер. Това е уникално. Умрели, ако ги намериш. Възкръснали господин Хубнер сега влиза в това студио. Той пристигна специално за това предаване. И си тръгва веднага след предаването. Господин Хубнер, заповядайте. Нямам нищо общо аз. Горкия. Hello. Добър ден, заповядайте. За да има по-пряк социален контакт. Много интересно деца. Той искаше да се ръкува. Превод в ефир на Таня Костова, симултанен превод в ефир. Господин Хубнер, благодаря, че се отзовахте на тази много сложна... Липсто нох. Жив ли се още? Да, все още съм жив. Аз знаех, че вие сте покойник. Така пишеше в някои от вестниците. В които прочетох, запознавайки се с вашия случай. Благодаря ви, че направихте това рисковано за вас пътуване и дойдохте. Благодаря ви за вашата покана и за възможността да ви докажа, че аз съм жив. И че сте прав, ми докажете. Белазин си мия да си аух рехт хаден. Я натюрлих. Да, разбира се, ще го направя. И хабе Нанце, вен их ганц курц енштейн гав, я хабе Нанце. Ако мога накратко само да спомена. Нанце, Нанце, гонтруя им България ингешефт. 99-та имах бизнес в България. Онт и хабе кенингелиант им... Запознах се... Бемене на офентен Маргарит Михнева. С Маргарита Михнева по време на моите престои в България. Бяхте ли близки? Станахте ли близки? Ен бефройнтед син си. Ja, wir sind ein befreundet geworden. Да, wir waren ние станахме близки, всъщност. Интимно близки. Да, ние бяхме интимно близки. Yes, es ist zu dieser Zeit sehr schlecht gegangen. По това време тя беше в едно много лошо положение. Подпомагах я финансово. Как я подпомагахте финансово? Ви хам си финансиален тъщът? Я бе, чем пеш прием, едес монат ми аз 1000 долара гегим. Всеки месец и давах по 1000 долара. Чем лебе, от али аускабен, де си хате. За да може да живее, за да покрива всички разходи, които има в това време. През това време тя беше махната от българската телевизия. Полицията сварем и студия гештант, на ми цених ти не кан. Полицията пазеше на входа, за да не влиза тя там. В телевизия. Това много ме развълнува. Ich habe ein Auto gekauft, das Geschenk. Купих и кола, подарих я. Каква кола? Was für ein Auto? Zwei Autos habe ich geschenkt. Два автомобила. Zwei Autos. Das erste Auto Peugeot 204. Първият автомобил беше 2004. Peugeot 2000. И след това и купих Opel, втори автомобил. Двата бяха нови. Имах възможност да й помагам, така че тя да има възможност да се движи. Haben Sie sie geliebt? Ja, ich habe sie. Da. Zu dieser Zeit war sie eine sehr... В този период... War ich Feuer und Flamme für sie. Аз бях всичко за нея. Да, станахте ли по някакъв начин съдружници в тази ваша фирма? Partnership Consulting and Representative? Не, никога не сме били съдружници. Аз водих своя бизнес с България и Русия. Тя нямаше нищо общо с това. Направихте ли свой представител? Ханзи Варзи и рефертрейтерен хия ин България? Не, ентри Варзи ни, тя вара шпахен и смехтига. Аз просто не владеех езика. И когато
аз ходех някъде, тя превеждаше за мене. Това беше една частна услуга, която тя правеше. А този апартамент на Оборище 22, заедно с гаражите, как го придобихте и защо той беше вписан? Аз тук научавам, пък и в делото, което водите, видя, че той бил вписан като актив на вашата фирма. Да, аз учредих фирма. И за да имам офис или жилище, това можеше тогава да се направи само ако имаш фирма в България. Тогава, по това време, нямахте право да купувате като частно лице. Като частно лице нямаше възможност да инвестирам средства или да закупя жилище. Така че тази фирма Consulting Partnership закупи това жилище. Това жилище аз заплатих от моите лични средства. Вие го платихте. Sie haben die Wohnung bezahlt. Как ли е цената, която сте платили? Аз платих жилището. Wie hoch haben Sie bezahlt? Тогава много отдавна било. 2003. Имаме една официална част, която платихме, да, и неофициална. Оценка, да, да, и доплащате. Не би искал да спомене цената, разбрах. А как обаче това жилище се оказа собственост на госпожа Михнева? Вие искахте ли да й го подарите или какво става? Много просто. Михнева на първо място подаде жалба срещу мене в Австрия. Жалба срещу вас? Анцайге геген си. За какво? Да, срещу мен в геген. Тя каза, че аз съм голям престъпник. Трябва да кажа, че по това време аз имах 300 служители. Вие бяхте бизнесмен? Sie waren ein Geschäftsmann. Ja, richtig, ja. Да, точно така. Не мога да разбера, кога разбрахте, че тя пише жалба срещу вас? Бяхте ли се скарали тук? 93 века. Я бе ени гаре веник активитет ин България. 93-та някъде. За известно време аз нямах интензивна работа тук в България. Und dann habe ich wollte ich herunterfahren. Аз исках да пътувам. Михнева ми се обади и ми каза: не дей да идваш, може да ти се случи нещо. Какво да ви се случи? Was kann Ihnen passieren? Не знам, аз се уведомих полицията. Тоест, Михнева ви каза, че ако дойдете в България, може да ви се случи нещо. Ми ваш пасиен? Да, тя ми каза, че може да ми се случи нещо, трябва да остана в Виена. Ама вече ли беше написала жалбата срещу вас? Да, тя ми се обади. И какво? Und was ist passiert? Sie hat was ist passiert? Ich bin einfach trotzdem heruntergekommen. Въпреки това аз дойдох. Die Wohnung und die Tür, alles war verschlossen. Жилището беше заключено. Ich bin wieder, ich war mir nicht, ich habe etwas Sorge gehabt, dass mir was passieren kann. Бях естествено загрижен, че може да ми се случи нещо. Отново се върнах в Австрия. Und habe dann Recherchen über unser Botschaft. След това направих необходимите проучвания чрез нашето посолство. Und bin draufgekommen, dass и разбрах, die Wohnung an Michnewa gehört, че жилището вече принадлежи на Михнева, worauf ich sofort zur Staatsanwaltschaft gegangen bin. Вследствие на което аз веднага отидох в прокуратурата, българската прокуратура, die bulgarische Staatsanwaltschaft. Bulgarische Staatsanwaltschaft. Българската прокуратура каза, че трябва да се подпише 18 пъти. Ob ich durch meine Unterschrift да направите графологична експертиза. Да, става въпрос за графологична експертиза в българската полиция. Между другото, аз видях това дело. Първо, то е заведено в районна прокуратура. И вие го печелите тогава. Да, разбира се. А питахте ли Михнева какво се е случило всъщност? Тя обясни ли ви или вече не се виждате? Не, тя просто се измъкна и постоянно ме заплашваше. Как? В България не е безопасно, не стоят нещата така, както в Германия или Австрия. Какво ви казваше? И аз приех тези заплахи на сериозно. Вас хат си суинен газакт?
Тук във вестника пише, че сте я цитирали. Не идвам в България, не идвай в България, ще те убием. Да, това казваше тя. Не идвай в България, ще те ликвидираме. Аз сезирах полицията, но нищо не се промени. Разбрахте ли как точно апартамента на вашата фирма еднолично е станала собственост на госпожа Това се е случило чрез фалшифициран подпис. Просто с фалшифициран подпис тя успяла да го прехвърли. В българските медии тя е публикувала, че фирмата вече е ликвидирана и че апартаментът е прехвърлен на нея. На нейно име. Аз видях документите за това подписани. След това видях образеца от вашия подпис. Поразително дело, между другото. След това видях нотариален акт, в който пише, че апартаментът се придобива от госпожа Михнева по право приемство. Защото тя е изкупила 100% от вашите акции, от дяловете на вашата фирма. Нямам представа. Аз бях при нотариуса, имаше очна ставка в полицията между нас и аз попитах нотариус, зададох му въпроса, аз по това време бях в Америка, как мога в същия ден да съм подписал тези документи в София? Вие не сте били в София, Да, в този ден аз бях в Америка. И какво казаха в полицията? Абсолютно нищо. Казаха, че ще проверят нещата. След това вие губите спечеленото на първа инстанция дело. Губите го в градския съд, губите го на всички инстанции всъщност. Как се го обяснят? Аз не вярвах на правосъдието в България. Това дело беше прието и с него се занимава Европейския съюз. Аз бях и в Брюксел. Пратих писма на правосъдния министър и го помолих да се занимае с този случай в България. Кой е правосъден министър? Коя година? Правосъдният министър в Европейския съюз. Какъв отговор имаше от тези институции? Знам, че те ще упражнят натиск върху България да се проверят нещата. Имате ли усещането, че е упражнен такъв натиск? Мой приятел в момента е там. Той лобира всъщност. Защо заведохте пак дело? Разбрах, че сте го възобновили. Много просто. Защото всичко се потулва някакси или до нищо не се стига. Имате надежда сега, че този път... Да, надявам се, че това дело ще има успех. Аз няма да се откажа. Аз вървя стъпка по стъпка. Да, между другото, на адвокатката по това дело страшно се страхува да дойде в студиото. Да, знам това. И казва, че може да бъде причинена физическа щета. За първи път виждам такъв ужас, между другото. Тя ме попита дали не се страхувам аз. Аз какво да кажа? Питам и госпожа Нова. Всъщност, вие познавате ли се с господин Хувнер? Аз съм го видяла точно три пъти в живота си. Три пъти в живота? Да. Един път се запознахме при господин Татарчев,
Татарчев, където узнах, че се продава апартамент на Оборище. Втория път го срещ, той дойде в Мюнхен на един панаир и ми се обади и аз го поканих на вечера. Той ми донесе букет цветя и после ми написа едно благодарствено писмо, както е редно на Запад. И третия път го видях на стълбището, с един страх ми каза Грюзгод. И аз бех изненадана, значи, че Грюзгод значи, това е поздрава на австрийците и на воюварците. Господ те поздравява, нали? И аз се очудих, че той не се спря да ми каже добър ден, как си това, да? И нищо. И след това вече четах тия мръсотии тук и си направих своя извод. Добре, че има документация в този живот. Аз си направих моя извод и какво мога аз да направя? Нямам нищо общо. Знаете ли, че госпожа Михнева е много известен български журналист? Знаете ли, че тя разследва журналисти? Да, знам. Знаете ли, че тя всъщност има огромни връзки в съда и прокуратурата по линия на своята разследване? Да, усетих това години наред. Имах работа с окръжната прокуратура. И те ни канеха тогава и на вечери, например. Татарчев, главният прокурор, също се запозна с мене. Той имаше здравословен проблем. Аз имах възможност да му помогна. Той прекара около 3 седмици. Зихам Татарчев Гехольфен. Да, той беше в моето жилище, след като беше опериран. Той ви гостува в Виена. Варчо Безух ин Вин. Да, в Виена. Той беше опериран и след това живя при мене. Е, това не ви ли накара да внимавате? Хати си них дето ги брахт овцопасен и бецукал ди бецилнген. Я шо на вея бае. Любов. Нора Нова казва Любов. Нора Нова казва Любов. Es ging, ich habe mich total verblendet. Ich habe mich, аз бях напълно заслепен. Ich habe das nicht, erst wie ich gemerkt habe, и едва когато забелязах вече, и когато чух тези заплахи, на които аз гледах на сериозно, въпреки това никога не престанах да контактувам с различни адвокати, съдии. Ще дойде денят, в който аз ще получа и ще се докажа, че аз съм прав. Ще си вземете, ще получите справедливост и ще си приберете имущество. Между другото, този апартамент, аз съм влизала веднъж в него, това е много красив, много добре ремонтиран. Вие ли платихте тези ремонти? Я бе тази нихто да специалят мене лайта, не само, аз го платих моите служители от Виена, аз имам редица снимки от това, ние направихме ремонта, реновирахме жилището, всички мебели са докарани тук от Виена и от Германия. Освен това закупих и гаражи. Вие купихте гараж? Зихам ди гаражен гекауфт. Я бе две гаражи гекауфт. Да, два гаража съм закупил. Und eigentlich habe ich nie geglaubt, dass sowas passieren kann. Никога не съм вярвал, че може да се случи нещо такова. Грешката ми беше, когато чух това, аз си казах, това не може да бъде, вероятно е някаква заблуда. Аз толкова много и помагах, години наред. И смятах, да, тя не се чувства добре в лошо положение, аз ще я помогна, това не е проблем. Тя никога не е имала грижи за работата си. А дъщеря и сега е собственик на този имот. Знаете ли вие това? Да, знам. И каква е надеждата ви да си говорим? Ще кънем ви слъси. Вехе мъглиха там, ще е скипни разрех. Какви са възможностите? Това е правото. Вие се опитвате да получите справедливост. И само с заплахи не винаги нещата ще се получават. В Европейския съюз този случай вече е познат. А вие чували ли сте, че официалната версия за вас е, че сте покойник? Официална версия и бази. Госпожа Михнева нещо като ваша вдовица. Фрау Михнева, етвас ви ира витве. Сламена вдовица. Нума е, нума цвей, да си хат филес вербредет. Тя много неща каза. Ще бъде ангерувано с бегара.
Аз получих обаждане от България, мисля, че беше журналистка, която каза: какво, вие сте жив? Кога беше това? Ван Вардас, готов ли сте да дойдете тук? Това беше преди няколко години. Аз дойдох, бях сниман, появиха се снимките във вестниците. Но всичко потъна. Всичко потъна отново. Нора, нямам нищо общо, моля ти се. Аз съм също жертва на слухове, в смисъл, че знаех, че този апартамент не е вече читав. Добре, ама сега аз те направих свидетел на тази... Да, аз съм изненадана и това е допълнително вече към моята хард-атака. Нали, това са допълнителни емоции. Не съм очаквала, че него ще го видя тук. Не съм се и занимавала с него, да ти кажа искрено. Ние имаме проблем. Гради паркинга, моята бричка и край нататък. И когато тя ме напада, напада, и аз казах: да, ама аз съм си платила моето жилище. Господин Хубнер, всъщност вашата поява е сензационна. Давате ли си сметка за това? Радвам се, че е така. И аз се надявам, че тя ще направи впечатление по една единствена причина. В България непрекъснато говорим за справедливост. Има особени... има хора, които особено викат за справедливост. Кажете думи на Маргарита. Сега и кажете. Върни откраднатото жилище. Ви хабте их унтерстютст. Аз ти помагах. С големи суми помагах ти, когато беше в лошо положение. Когато полицията стоеше пред телевизията, аз веднага бях тук и заплащах храната ти. Върни ми откраднатото жилище и не искам да чуя нищо повече от теб, за тебе. Господин Адолф Хубнер, благодаря ви. Филен данк. За това, че дойдохте в студиото на насреща. Искам да съобщя, че вие си тръгвате веднага. Научих, че това е от опасения за вашата сигурност. Аз обаче съм готова да контактувам с органите на реда, ако се наложи да бъдете потърсен отново. Благодаря ви много за вашето участие в това предаване. Ето каква неочаквана последица излезе от безумния скандал между Нора Нова и Маргарита Михнева. Пак аз виновна. Благодаря ви. Виновна. Нора Нова е винаги виновна. И лъже. Реклами. И бърка по буклуците.